последния урок, приятели, ви показах как един лекар-невролог с помощта на своите знания, с инструмента на подръчното неврологично чукче, може да постави диагноза, да установи къде и какво е поражението на нервната система. Но това е само мнението на лекаря. Това е само моят прост физически неврологичен преглед. За да се потвърди или отхвърли установеното от мен, са необходими допълнителни инструментални изследвания на гръбначния стълб. Това означава използване на определени техники на изследване. И първата, а вероятно и най-важната от тях, е рентгенографията. Това е преминаване на рентгенови лъчи през човешкото тяло. И различните тъкани на тялото по различен начин преминават през тези лъчи или ги задържат. Например, в меките тъкани рентгеновите лъчи преминават лесно, докато костите обикновено ги задържат. И тогава по картината, нарисувана под човешкото тяло, на пропускливостта на различните органи за рентгеновите лъчи, може да се прецени кои органи и в какво състояние са те при човека. Така че тук пред вас е рентгенография на гръбначния стълб, на която се вижда самата структура на прешлените, може да се види наличието или липсата на фрактури. На рентгеновата снимка можете да видите наситеността на костите с калций, тъй като калцираните части на костите, наситени с калций, са по-светли на цвят, докато остеопоротичните части, лишени от калций, са по-тъмни на цвят. Можете да видите и структурата на междупрешления диск, но само вторично. Тоест не можете да видите самия междупрешленен диск, не можете да видите междупрешлената херния, но можете косвено да съдите за това по разстоянието между прешлените. Става дума за това, че ако прешлените са много близо един до друг, то в този случай дискът, който е трябвало да заеме това място, вероятно ще бъде смачкан. Всъщност можем да направим рентгенови снимки на лумбалния дял, гръдния дял, шийния дял и други кости на черепа и да определим състоянието на самата костна част на гръбначния стълб. Понякога вместо рентгенова снимка се прави компютърна томография, за да се определи по-точно състоянието на костите. Изследването по същество е едно и също. Пропуска се рентгенов лъч, но той се пропуска не от една страна, а от различни страни в кръг, обхващащ гръбначния стълб. Резултатите, получени след изследването, се обработват с помощта на компютър. Ето защо се използват термините томография и компютърна томография. А при компютърната томография можете да получите вече обемно изображение на самата структура на гръбначния ни стълб. Както можете да видите, например, на тази снимка, ясно се вижда, че всички дискове, всъщност ние не виждаме самите дискове, но можем да видим, че разстоянието между прешлените е повече или по-малко симетрично и еднакво. Това е мястото, където се намира междупрешления диск, а тук между L5 и S1. Междупрешления диск има много малко разстояние, така че можем косвено да предположим, че на това място прешлените вече са смачкали диска, той е смачкан. И можем косвено да предположим, че на това място има дискова херния, което всъщност може да се види на другата снимка, където разстоянието между прешлените ясно е намаляло. Освен това, тези пластинки, наречени затварящи пластинки, в близост до междупрешления диск, където завършват прешлените, имат особено интензивен бял цвят, което показва, че гръбначният стълб е бил претоварен на това място дълго време. И на това място най-вероятно има увреждане, стареене, дегенерация на междупрешления диск. И също така можете да видите дефект на костната тъкан на един от прешлените, което също показва, че най-вероятно тук има херния, само че такава херния, която е излязла вътре в горния прешлен, така наречената херния на Шморъл. Но все пак, както рентгеновите снимки, така и компютърната томография са до някъде устарели методи за изследване на гръбначния стълб. Най-пълна информативна информация сега дава изследването на магнитния резонанс. Безопасен, нетоксичен и даващ пълна възможност за оценка на състоянието на гръбначния стълб. Когато апаратът за магнитно-резонансна томография разпределя определени магнитни вълни с една или друга честота. И тези вълни, които съвпадат с честотата на трептене в тялото ми, отчитат явлението резонанс. Компютърът ги анализира и с тяхна помощ напълно възпроизвежда цялата структура на вътрешните органи. Това е магнитно-резонансната снимка на гръбначния ни стълб, на която ясно се виждат прешлените. Между тях се намират междупрешлените дискове. Можете да видите гръбначния канал, който в горната част на лумбалната област съдържа и гръбначния мозък. А ето и следващата снимка от ядрено-магнитен резонанс. На тази снимка някои неща вече са се променили. Обърнете внимание, че има нормални дискове, а тук това е диск L4, L5. Както виждате, аз мога да видя прешлените.
Но виждам, че разстоянието между прешлените е намаляло. Тук навсякъде виждам междупрешленните дискове. А тук няма диск, а само малка черна ивица. Какво можем да кажем, че тук има сплескан диск, компресиран диск. И някъде тук има увреждане на междупрешленния диск. А на магнитно-резонансната томограма можете да видите и дисковите хернии. Обърнете внимание, тук можете да видите, че всички дискове са нормални, добре наситени с влага, затова изглеждат толкова светли. А следващите 3 диска са тъмни. Тъмните дискове са изсушените дискове. И дори тук можете да видите изпъкването на междупрешленния диск към гръбначния канал. Ето какво представлява междупрешленната дискова херния. И е много добре, че гръбначният мозък свършва тук на нивото на сегмент L1, L2. И няма увреждане на гръбначния мозък в лумбалния отдел на гръбначния стълб. И най-вероятно такива междупрешленни хернии притискат само нервното коренче и ще дадат болка в колянната става и болка по протежение на седалищния нерв. По принцип, инструменталните техники за изследване ви позволяват да потвърдите или отхвърлите предишната си диагноза. Като невролог често ми се налага да се сблъсквам с факта, че хората имат своя специфична симптоматика. Обучен да поставям диагнози на хора, аз поставям диагнози с чукче. Поставям диагнози с това, което виждам с очите си и опитвам с ръцете си. Разбира се, за да потвърдя или отхвърля тази диагноза, ми трябват инструментални изследвания. А те ми позволяват да потвърдя, да поставя окончателна диагноза, къде точно се намира увреждането. Но, приятели, диагнозата, определянето на заболяването, това е само половината работа. Също толкова важно, дори по-важно, е точното решение на проблема, а именно възстановяването на гръбначния стълб. И в следващите уроци заедно с вас ще разгледаме какво точно трябва да направим, за да излекуваме гърба си.